Extreme Gaming vs Team Spirit. По-скоро не е групова фаза, по-скоро е Stage 3 на този турнир, направо Final Stage. Lower Bracket, Рунд 1. Първата игра я взеха Extreme Gaming. Да видим Spirit, че направят ли камбак. Или всичко приключва с 2-0 и Team Spirit си тръгват. Няма да участват утре на финалите. Да. Отново Extreme Gaming, Radiant, Spirit Dire, Extreme Gaming. Пак имат Last Pick. Започваме с Spirit и техните банове. Да. Timbersaw, Slardar. Веднага Extreme Gaming, абсолютно същите като миналия път. Chen, Magnus, Kentaur, Dragonite. Да видим, пак ще открият за Shadow Demon. Да, Феникс е отново баннат и First Pick Shadow Demon за Spirit. Fuck yeah! Това за на Джон Голта. Това е едно момиче, пак стримърка. Преди беше с Ники Велина, сега е с Ник Хора Рабит. Тя е модераторка в нагадачето канала. Тя е отсетя супер много заета и така нататък. Вчера пак ми писа, обеща ми, че ще се постарае вече официално до края на месеца, че нали, рожденник ни е Джон Голта. И най-сетне да му е за подаръка. Това трябваше да е още за миналата година. Ама проблеми, глупости и така нататък. И да. И обеща, че се постарая, ще направи всичко възможно, поне до края на месеца всичко да е топ с този худвинг. И най-сетне да го видим, защото аз се базикам, че направо като заложник стана този худвинг. И да. И то на момиче толкова тъпо и стана, че вика, и ще си избереш още една фигурка, която ще ти боеди съм, изцяло за моя сметка, в най-кратък срок и така нататък. Да. Back in the game, стига сега с тия 3D фигурки, после ще ви ги продам, после ще ви взема парите. Сега да видим какво ще направят Spirit и Extreme Gaming. Веднага това, между другото, абсолютно същите банове, абсолютно същите пикове, с едно малко изключение, че Primal Beast беше пикнат, може би, second pick за Extreme Gaming. А сега, това е first pick. Иначе, OD-то баннато, PA-ката също. Окей. Okay. Еми да, ще има промяна в цените със сигурност, защото няма как. Наистина, предпочитам да съм на нула, вместо да съм на загуба. Стига съм ви правил жестове и така нататък, защото, нали. Да, нагата също банната от Extreme Gaming. Преди малко направиха обратното. Първо баннаха нага, после пикнаха Primal Beast-а. Да видим сега second pick от тях. Дали пък няма да скочат сега на TB-то? 10 секунди. Nature Perfect и Anax. И Тиби. Ей, нали знаете, ако нещо работи, не се пипа. И Lion от Team Spirit. Добра е, Lion плюс Faceless Void. Окей. Това път дали не беше сначнат пик това Faceless Void? Who knows? We're 10 seconds out. Plenty of time to tell an announcer you love him if that's what's in your heart. We're starting in 5 seconds with or without you. Мисля, ако не сте забелязали, ако не знаете, Джон Голт е то като то главния от убийствен пъзел. В смисъл, най-тегавото. Ама най-тегавото. Ми чака да изигра един Viper. Чака ще изигра един Nature's Prophet. Я един Hoodwink. А тук един Casual Raid King. Е такива от вратярските помините герои, които... А, един Nick също. Това са все герои, които няма как да ти доставят удоволствие, разбираш ли? В смисъл, трябва да си dead inside, да мразиш цялото население, че да ги пикнеш тия герои, разбираш ли? Да им развалиш играта на другите. Е, такива герои играе. Да. Енигма за Extreme Gaming. Ауч. Това дали няма да е... Енигма петица, може би? И ти би тоя път кери? Хм...
Но не мисля, че май Тибито ще е сапорт. Въпреки че, ако не е сапорт, това Тиби много, много кринж за него. Що? Ми имат SD, имат и Lion, иллюзии няма да има. Не, не, това пак трябва да е Тиби за DIY по-скоро. А пък Енигма... Може би правим Beast Middle Enigma на офлейна. Защото ако е ZinQ Enigma, да я знам колко ще е nice. Между другото, тази повърня, дето е пия, оказва се доста... И Tiny! Оу, това май е ZinQ Tiny. Въпреки, че може и XM Tiny да е. Но, сега като погледнеш, три героя с Stun плюс Black Hole. Да, ама... И SD-то мога да кенселне Black Hole, и Lion особено. Абе, ако това ще е Enigma Core, тук БКБ-то е задълже. Не знам, много, много странен пик от Extreme Gaming. Тук е нищо да стане едно на едно. Все по-рядко почвам да виждам по 2-0 игри, ма и... И нищо чудно това да е поредната, която няма да завърши 2-0, I guess. Четвърти пик за Spirit. Офлейнър и мидлейнър трябва тук. Все още май Лешрака е Гучи. Мо да, да, да. Тук трябва да скочат на Лешрак за Ларо. Няма какво да се повъртат изобщо. Хроно. Магиите от Леша. Мръсен топ деймидж вътре в хроното. Определено има деймидж с Леша. С двата сапорта могат да обикалят, нали, Леша плюс двата сапорта и да смазват буквално всеки един таргет. Ще имат пуш, защото за момента не виждам как Lion или пък SD-то ще пушват тавари. Така че Леша мисля, че е доста оферта тука. Трябва им нещо, което да пушва сградите. Big Business пита, ще има ли обръщавка, ще има ли палачинки? И, възможно, Dark Seer? Малко, как да кажа, малко не съм дъхън за този герой. Прекалено ми е нърфнат, даже бих казал, че ми е малко out of meta, може би, Dark Sierra за Collapse. Нали, то е ясно, че тук ще има Grease, обаче какво ще е другото? Pipe, не съм сигурен дали... Те много, много усъкатиха тоя Pipe, но... Това не мога да му сложиш да иска Ring of Health и той да е 1800. Мисля, това ако си support, ти докато го събереш, тоя Ring за 1800, то направо те приключва. Че те предлагат Windка за Warhol? Ми... Не знам колко ще ми хареса тази Windка, реално. Но всичко личи, че това е Керри TB. Всъщност има вариант Primal Beast да е мидъл. Гледам, че последно време има някакъв тренд, тайните го играят на офлейн. Може би Енигма петица и Зинкю да играе TB-то. Нали, това са Extreme Gaming и мога да направя такъв екстремен флекс драфт. Малко съмнително, но все пак. И без това за момента ми е малко what the fuck техния драфт. Гледам, че Spirit банват Керри, банват Трол. Отново Пък и Storm са баннати от страна на Extreme Gaming. Буквално бановете са им едно към едно с миналата игра. Буквално. Какво друго да банна? Свен? То това остана. Свен може би. 2-1 игрите казва
Крумирев. И да, ето банват Свен. Банват Свен. Да видим. Тибито трябва да е сапорт. Не мога да го оставят Тиби Кери. Стига. Не мога да го оставят Тиби Кери. Тиби Енигма сапорти. Прайма убийсти, тайни корове и чакат Кери. Обаче, какво ще бъде това Кери? Може би Джайрокоптер? И да, Лешрак за Спирит. Просто too good game за Лешрак. Смисъл, дали е too good game за Лешрака, но просто може би им дава всичко необходимо, което им липсваше на Спирит. Съответно, демидж в хроното. Пуш за сградите. Отделно има кой да играе с сапортите и да кажем, че така ще прави спейс за Faceless Void. Ооо, антимейдж, last pick. Holy fucking shit. Out of nowhere, антимейдж за Аме. Не съм сигурен колко е win rate на тоя антимейдж, но какво става тук? Primal Beast Middle, DY петичка TB, XXX Enigma на оффлейна, Зинки от тайни четворка и Аме с антимейдж. Освен ако не е Лешрак петица, не. Това само OG по този начин флекснаха и да. Ми, не знам колко е най-високия win rate на Анхамето. В смисъл, поне на тая Dream Лига. Реално антимейджа е много добър пик тук. Ти са... Наистина антимейджа е много добър пик. Някакво се лъжим. Много добър пик. И срещу Лайана и SD-то и... Всъщност... Абе да, и срещу SD-то е окей-иш. Срещу Лешрака най-вече... с герой с огромен мана по... Нали знаете какво става, като му изпраска един мана войд? Как Лешрак петица? Еми да, OG го играха петица. Още кой отбор го изигра пак на Position 5, то Лешрак. Даже преди OG-то. Мисля, че фалконите бяха. На тях им се получи. Обаче тоя флекс, който го направиха OG, според мен нямаше нужда да го правят. И сами се прецакаха. Ние си говорихме в Дискорда с Джакал и с Ладжоя и мисля, че Джакалчето каза, че някой път OG прекалено много се стремят да направят някакви такива по-шантеви, по-шано извъртяни пикове, може би по-такива по-екстравагантни и направо се престарават, нали, в стремежа си да шокират опонента си или нещо такова. Та, да. Според мен тогава Лешрака Мидъл щеше да е много по-полезен, отколкото Лешрак Петица. Може би Себа беше проблем, ама да. Ладжоята е на мнение, че прекалено много пък хейтвам Себ. Кой ще е да дойде на негово място, като капитан и като петичка. Опа! Един тук случайна среща, петима от Team Spirit срещу Primal Beast. Той си дига Onslaught и избягва реално това First Blood. What the fuck? Extreme Gaming сега ще могат да канекнат. Обаче Primal Beast е това, умира още един хит и енигмата прибира First Blood. Калапса на Super World. Holy shit, още един хит. Double kill за тази енигма. Леле, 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 Extreme Gaming губят само един. Ярен ми пошка. О, не, минус 3 за Team Spirit. Какво се случи тук? Моля? Centaurs, wizards, medusas, you're here because we want the best and you are it. So, who is ready to defend some ancients? Та между другото, след като приключим тая Dream Лига, ще има малко почивка. Аз ще напиша поста във Facebook за квалификацията за националния отбор, която се проведе на 16-ти този месец. До тогава чудех се дали да стримвам нещо. Мога да поразцъквам нещо на PlayStation-а, защото имам някоя друга игрица. А пък може и да редим 3D фигурки. Да ви показвам, нали, нагледно как се правят нещата.
е така на стрим, да измислим някакъв контент, докато чакам още отговора от една компания и да видим дали ще се продължава с тия стримове или всичко приключва. Може и да не си дадем почивка толкова, да видим. За сега фул фокус на дотичката, Яторо и Мипошка горе на сейф лейна срещу енигмата, която започна с дабл кил. Всичко преди криповете ли? Ами, само ще кажа, че ако Primal Beast беше взел примерно той дабл кила срещу този лешрак, ще да му е много по-лесно. Той избегна First Blood, енигмата прибра дабл кил. Така че това е много гучи за XXS. Мисля, че това ще бъде много бързичък Владимир за него. Интересно, че е тръгнал направо с бъклърче. Две армор на Allied Units. Интересно. Тайнито, някакво да се залъгваме. След Blink Dagger тогава неговата игра става доста по-интересна за гледане. За сега, ами... DUI. То отново с това Тиби. Не знам, сигурно се надявам да не виждам Тиби в моите игри като сапорт, защото ще те откача. И това, че някой от high skill плеерите от Tier 1 протата го е изиграл както трябва, нали, actually има импакт върху играта, не означава, че всеки може да го направи. Пичове, stick to the basics. Буквално фокусирайте се около по-елементарните герои, нали, все още не сме на това ниво. Буквално stick to the basics. Трупайте ММР, трупайте опит. Опа, колапс. Той тук колапса не си тръгва. Няма ли мана срещу антимейджа, не си тръгва. Бодиблок от DY. Ето вижте за какво ви говоря. DY тук с бодиблок. Това ако бяха, може би, сепортите на OG, тук ако това беше Себа, той щеше да хитва заедно с антимейджа. Едва ли щеше да го бодиблокне. Почти съм готов пари да сложа за този коментар. Мира. О, няма да си тръгне с празни ръце. Да, ще умре, но взе баунтито. Обаче Тибито пък прибира. Тибито е с орба Веном, човек. То чак смешно, и му пусне Блъд гранатка и този Лайън няма мърдане. Екстрим Гейминг отново правят доста силно начало. Дали пак ще успее да стомпнат играта? Who knows? Иначе енигмата горе 10 динайа. 11 вече. Не му е много трудно с тия едолони май. Май почвам да го разбирам, Веско, защо се кефи толкова много на енигма. Реално енигма за Корн не е лошо. Поне аз съм на това мнение. Амето, как ще прецака бизнес крипа, бе, маняк? Той остана на едно живот. Fortification? Може би анти-пушинг. Опа, DY. Не, тук не умира DY. Но антимейджа и той върви доста добре с крипата. Оле, той с 11-11 ти крипа. Не. Тая игра май пак няма да е доста интересна за Team Spirit. Яторо, че трябва да направи войда на годината. Буквално с едно хроно, аре да кажем, ако изкара рефрешера, с две хронота ще трябва да ги лайпнат, иначе не ги виждам. А пък знаете, антимейджа доста труден за хващане герой, защото тук ще има и аганим този антимейдж. А пък лайънчета, лешраци, да не казвам и шарал димънчета, просто не виждам как бегат. О, попът метаморфозата на това Тиби, колапс! Защо се наши тука? Аме, блинква колапс, вече е без мана и в момента, в който антимейджа реши да похитва, или по-скоро не реши да похитва, ами започна да го хитва както е без мана. Вижте какво става. Movement slow on full drain 30%, на макс левел е 40%. Пичове, това който го измисли, не стига, че антимейджа беше достатъчно тегъв,
само да ти дрейнва маната и ти да стоиш постоянно на линията без мана, ами сега ти дрейнне маната и те слоува, ти просто нямаш бягане. Абсолютно нямаш бягане. Ето вижте сега Мира, Deleted. Колапс, все още има 180 мана, няколко хита, ще остане без мана и наистина няма бягане. Просто антимейджа с един Power Threats е с 395 movement speed. Това адекватно ли е? И има блинк. Как бягаш ти от този герой? Искам да ми се обясни. Направо искам да ми се нарисува. Как бягаш от този герой? То смешно. Опа, какви ги върши? Prime убийства. Той е на bottom lane. Прави опит за rotation. Два телепорта веднага долу. Ларо кенселва своя. Ми пошка обаче. Реши да слезе на тая линия. Да видим дали ще мога да довърши нещо. Опи. По-скоро не. Prime убийства обаче се връща. Има ли он слот? 3, 2, 1. Няма да е насочен към кълбаца. По-скоро към Мира. И това ще е четвърто умиране за този Lion. Отново сапортите на Team Spirit измират. Ама керитата, коровете, по-скоро, не керитата, оцеляват. И позафармят. Ето вижте сега. Супер, убиха Лая надолу. Ей, кила си е кил. Ама Лешрака почти бутна мидъл тавъра. Тавъра е на 500 HP. Следващия опит за ротейшн от страна на Prime убийство. Тавъра е аут. Same story, Lion. Няма значение, Lion. То си е четворка, Lion-че. То си е support. Нека умир, ти не мисля, че се е напърдял голд. Виж, той е дал 200 голд. Той буквално е дал 200 голд. И експириенса са го сплитнали. Войда, как е с фарм? Уу, той е с 2300. Леле, те не му дават, маре стига до крипа. И нормално, тя енигмата е с Владимирче. Ей, долоните вече са левел 3, след малко ще станат левел 4 и погледнете сега енигмата, какво причинява тавър. Обаче XM с това Prime убийст. Да, ей, а тука кампа. Дали ще изчака? Не го блоквай. А, так, ей, знае, аз какво му подсказвам? Наистина, какво му подсказвам? Така, е, сега ще изфарми целия лейв и кампа с един трампъл. Изи капка, изи гейм. Да, 8 минута, 4K лид за Extreme Gaming. Те просто дошли са под строй. Тук не са дошли да се забавляват, те са дошли да унижават. Дошли са да мачкат, да размазват. Няма слабо. Просто няма слабо тук. Като в казарма. И на всичкото отгоре остават антимейджа долу соло. Да си изфарми Battle Fury-то. Да влезне в гората. Ооо, Black Hole горе за Яторо. Опи. Килинг с призата е енигма. Мале, какъв деймидж му изсипала. 900 деймидж. Тук обаче с гората става интересно. Зинкио. Уарал, дали няма да запише втори кил за отбора си. Би трябвало. Няма значение, че Мира Голас хитна. Кой е тук още? Това е D.Y. Ето кил вече трябва да е за Ларо. И да. Оставиха му даже и баунтито. Си рефилне ботълчето. Добре, взеха два кила. Пулвареш долу отправим убийства. И двамето... Оооо! Калапса! Калапса ги качи горе. Лов реплика. Това е мръсния топ. Мръсния топ от Калапса. Браво. Много добър плей. Май е гледал на MC-то... Някоя друга игра. С Дараксиер. Опа, горе става интересно за тази енигма. Това е Killing Spree енигма. И това е делитната енигма. Killing Spree за Ларо. Тук взе адски много тоя Лешрак. Прибра Killing Spree. Тук взеха и Experience. Взеха... Всъщност не, Edelwind-а оцеляха. Но е такива важни килове им трябват на Team Spirit. Виждате ли? Едните убиват коровете, другите убиват сапортите. Като убият сапорта, ето. Пак. Мале, той го уби с айдолоните ли, бе, брат? Ле. Стига, човек. Стига. Та... Убиват Лайана. Всъщност тук убиха ми Пошка, петичката. Не, тура да не мръдна. Обаче, Team Spirit взеха един кил на тая енигма. Опа, едно ка надолу. Виждате ли разликата?
Енигмата на 10-та е с Владимир и с Дагер ли, човек? Моля. Моля. А, и Булц и Magic Land. Да преговорим. Тази енигма е с 6K на 10-та. What? Това не е библейско. Това просто не е библейско. Няма право. Няма право. Зинкю, да договорихме преди малко, че неговата игра става доста по-интересна след Блинк Дагера. Какви ги върши тук? Опа, той почти целият му отбор е тук. Сега и правим убийства ми, почва се обръща Disruption. Лешрак иска да се бият. Моля. Какви ги върши XM? Тук това беше грешка от негова страна и ще трябва да си плати. Яторо даже и той идва, има хроносфера. Тая хроносфера трябва да бъде използвана. Няма за къде да я чака. Калапс прибира. Яторо е гладен за още, иска още килове. Network Leader на Extreme Gaming току-що беше стопен от 3 почти 4K. Веднага Network да се върна в центъра с няколко бързи кила. И Midlaner умря. Те тук са взели 1200. Лешрак е направил 2100 damage. Но, не може да говорим за фи. Това е просто анти-мейджа. Спей за него. Probably hoping to catch a glimpse of him nude. Иначе Войда... Оу, Юраги стайл Войд. What? Юраги стайл Войд с Hand of Midas и Майлстром. Actually, може и да е найс тук това Midas. Защо? Защото тази игра май по всичко личи, че ще ходи лейт гейм и то доста. Отделно доста стръгълваше на лейна на Faceless Void-а. И той като гледам още продължава да стръгълва 13-та минута, т.е. 65 крипа. Така че май да са тук наистина оферта. Meanwhile, анти-мейджа на 13-та минута е с Battle Fury. Окей. И те първо започва неговата фармачка. Обаче този сет на анти-мейджа е много... Много як. Няма да лъжа. Наистина е много як. Той се е едно от друга планета, това антимейдж. Това се е едно и китайски антимейдж. Зинкюто 1000 гол до блинка. Да, 9 на 6, 14-та минута. Доста по-равностойна игра, бих казал, от миналата. Поне за момента не е някакъв мръсен тегъв стомп. Прайма убийства, това трябва да е вече Blade Mail за него. Да. Между другото, това е много грозен сет. Не съм сигурен дали го имам. Ама това белия сет е много грозен. Това последния е много добър. Ама няма да ни дам 40 еврака за трежери, никакъв шанс. Никакъв шанс просто. Ще се надявам да го пуснат за 3 евро и тогава си го купя. Гасналанта, това е next item за този антимейдж. Ами се струва, че антимейджа май няма да е лошо като идея, може би да... Ей така, дори преди мантата отбора му да заформи някакъв смок и той да участва, примерно както е сега. Смок, нали, са Extreme Gaming, Тайнито и Primal Beast. И... Ето, Лешрак, може да бъде изсипан доста грубо. О, те направо влизат, обаче за колапс, успя със самохвалата. Blade Mail вече е пуснат. Къде са ми героите? Антимейджа също е тука. Ще имаме ли Mana Void? О, да. Тръгна към Mana Void-а, нали съответно да го екзекютне, но не се получиха нещата. И Extreme Gaming губят тук Enigma, губят и тия реница. D-Li също припада. Dominating за Waro. Team Spirit are doing it, boys.
Team Spirit are doing it. Anti-Mage така и не успя да си пусне мана Войда. Да. И Black Hole не беше от най-добрите, така че... Тук може и да... Да стане едно на едно. Защо? Ими... Защото миналата, видяхте какво стана. Faceless Voida, той фармеше. Ама неговите 4 ма избиваха. А сега те не са виждали кил, да не казвам голяма дума, но има няма сигурно 5 минути Extreme Gaming и това е много лошо. Защото пък Faceless Voida той почна да се катери в тази стълбицата с Network. Майдаса ще го върне в играта. Маустрома идва след 20 голд. Това му е, да кажем, втори айтем. Но тайнито на ZenQ вече е с Blink Dagger. И това означава, че е време за още един смоук. Да? Време е за още един смок от страна на Extreme Gaming и да се надяват, че с този смок ще успеят да се реваншират за предния файт долу до тир единицата. Да. Тук видяха някакъв телепорт. Инста блинка от това ме. Това антимейдж даже ли идва на флешрака ли е? 1000 гол до манта. Ма, би, той е зафармил доста. Няма да се лъжим, пичове. Антимейджа. Не прощава на криповете. Ботъм лейн. Зинкю. Няма повече мана. Но ще успея да хванат ми пошка. 4 човека за един сапорт. Not so good. Идва сега Ларъл. Делитват направо XM. Тук имаше фингърчета. Едно, друго, второ, трето. Лешрака довърши. Естествено с Аркейн на руната. DY. Охо, той... Дали няма да пробва да ги джукне тук малко? Телепорта му е кулдаун, така че... Мако мила. Няма никой вкъщи, поне ще е полезен, ще вземе един Watcher. И сега тук ако успее да убие някой куриерче... 20 секунди, 20 секунди му трябват. Калапс? Опа, есес. Сега май ще го види. Да, може и да... Търси го, търси го. Само че от другата страна. От другата страна. Дали ще се усети вече е друг въпрос. Ларъл доста смел. На него му трябва още някакви много къси. Може би плюс-минус 850 голд някъде. И ще има Bloodstone. Този път Леша доста добре върви. Видяхте ли го миналата игра? Лешрака 1-1-1 статс, минава фарми гората, някакви стакло едно друго, ми някакси играта не вървеше по същия начин. Сега Лешрака е 5-0-4 и вижте за какви айтеми говорим, и левела му е доста добре, и направо се усмихва, щастлив е този Лешрак, дет се вика. И той е като мен, като съм успокоителен, те, а? Прайма убийства, 1-2-1 и веднага му се отразява и то много. Иначе пак Eternal Shroud, после гледам направо Aghanim into BKB за XM. Няма да ръчне БКБ-то, въпреки че играе срещу Lion, срещу Leshrac, срещу Shadow Demon. Това са все герои, които му пречат и той избрал да не си ръчва БКБ-то. Опа, тук може и да има близка среща. Lion и Anti-Mage, но не. Право си тръгват и двамата. XM пак чака руна. Това беше голяма грешка от негова страна. Дори Сандъра няма да го спаси. Оу, Black Hole! Black Hole, XM! Holy shit! Веднага обаче ми кошка на позиция. Лош стън от мира няма значение. И XM и XXS са аут от този файт. Killing spree за мира. Дабл кил за това Лионче. Файта тука би трябва да е приключил за Extreme Gaming. И, бойс, шит.
Много шит за Extreme Gaming, но по всичко личи, че това май ще е равенство. Пак няма, але? Dark Seer за яганимче. Добре, Bloodstone вече готов. VK Leeds и Team Spirit. Това трябва да е рошен за тях. Maelstrom, всъщност, това Maelstrom стана на Mjolnir. Не казват ти унижават. Първата направо ги изсипаха. Буквално. Антимейджа още не е влизал в някакъв по-сериозен файт. Буквално Антимейджа е... Все едно играят без него. Буквално без него. Да видим кога ще конектне. Зин Кюто взе дагера. Още е с един кил. Още е с един асист, това тайни. На няколко пъти ги пикофват. Тук нямат никакъв вижен в гората. Те са ларнали тук горе да играят. Да има къде да фарми антимейджа, буквално. Той фарми в гората на, на Дайър. Само някакми... Не е само антимейджа, защото тук вече има енигма с Black Hole. И БКБ. Може да е доста по-интересно. Само че като набие Black Hole, ще трябва да има някой да изсипе деймиджа. Защото преди малко деймиджа не стигна. Не стигна. И той антимейдж, може би след тъган има, тогава ще реши да канекне в тия файтове. Найс. Шард за DIY. Много useless шарда. За какво му е тоя Demon's Heal на Тибиция? Обясни ми. За какво му е? Пък вот след малко. Бе, не е много малко, ама да, пече се. Рецепта да кажем само. Много, много е важна черната дупка на тази енигма. Антимейджа след таганима, който идва ей сега още десетина, къде стотина голд, извиняйте. Почва да става доста тегавичък, постоянно да разпраща тия иллюзийки. Май шарда не му е още тук на антимейджа. Та, Smoke for Man от Team Spirit. Все още има 2 минути на Aegis. Колапс, завърши лаганима. И Guardian Grease. Оу, и двата отбора Smoke, нали обаче вижте антимейджа къде е? Той продължава да фарми Ancient-и, так му дойде лаганима. Предполагам, че за Next най-вероятно Butterfly ще изкара то антимейдж. Нали, към това би трябвало да се е насочил Butterfly и... По едно време малко правиха Disperser на тоя антимейдж. Но сега, откакто Disperser го понърфнаха, имаше нужда, наистина, имаше нужда този айтем от нърф. Не съм сигурен. Може пък да е Bissell Blade, но мисля, че това ще бъде Butterfly за... Да, директно Butterfly зарежда антимейджа. Яторо, още 500 голд за БКВ-то. Ми кошката държи джема. Има и два смолка, така че пак скоро се очаква акция. Но акцията е от Extreme Gaming, е да го 5-man смолк. Опи, директно влизат за Мипошка. Мана Войда, успява да убият Мипошка. Оооо, Black Hole и за Яторо. Минус 2 мамето с дабл кил, даминейтинг за това антимейдж. Ето, точно за това говорех.
Един Black Hole и трябва да има кой да направи деймиджа. Е, случая имаше кой да направи деймиджа. 11, по-скоро 12 на 11 в полза на Extreme Gaming и играта е back to center. Буквално и по килове. И по Nightward. Та, Леша, с този Aegis дали не трябваше да е доста по-нагъл? Нали, съответно можеха да пробват май Tier 2-ка. Не знам, що не се възползваха чак толкова. Иначе пак има още една руничка, Invisibility държи. Да, газ на БКБ-то. Реално май това е тема срещу антимейджи. БКБ-то и... Все още нямам чак пълно доверие на този антимейдж. Ама да видим. Примерно, правим убийство е доста назад. Доста назад от Лешрака. Но пък антимейджа дръпна. Това са ти 4K пред Faceless Void-а. Butterfly няма да се забави много. Linkins into Monkey King Bar за Faceless Void-а. Това е... Наистина правилния билд. БКБ-то му е готово на Яторо. 20 лева антимейдж. Ей, това ти би долу ти ги върш. Пак зарежда някакъв пайп. Не, това е несериозно. Пайпа да се прави с ринга в Тараск. Ти ако си сапорт, как те остава да събереш 1800 голдове? Това е too much. Наистина е прекалено много. Ти наистина ще изкараш един айтем. Не може този айтем да ти иска 2K голд, бяга от тук. Това е повърня. Наистина е ужасно. Затова все по-рядко и по-рядко се вижда някой да билдва пайп. Опи! Зинкио! И той ще танкне всичко. Мира обаче! 4-4-4! Иначе... Пак тръгна доста слабо, мисля, че беше 0-4-1 и... Сега, даже има 3 Finger of Death кила. Чарджа, нали, или по-скоро тук не е чарджа, ми то си е стак, буквално. Да, антимейджа, колко му е? Още 1000 голд от талисмана в Evasion. Енигмата, Travels. Не знам колко ме кефят тия травалки тук. Нали, аз разбирам идеята, че линиите да са пушнати. Ама... Имаш и антимейдж за тая цел. Дето почти постоянно е на точно на другия край на картата. Изкъртил е лейн криповете, пушнал е линията самата. Не знам дали не трябваше да си ръщне Octarine Core-а по най-бързия начин и след Octarine Core-а да зареди рефрешер тая енигма и той го е направил чек сега, ама варе 2K голд за рецепта за травалки не е, може би не е болка за умиране наистина. Защото е сега фарми тук долу в гората, през 40 секунди има телепорт, ако тръгна да се заформя някакъв файт, тая енигма може да портне. Нали, не само на Тауър. Може портне и на Крип, ако си бият някъде по линиите и съответно да отреагират. Да, една минута до следващия рошен респаун. Extreme Gaming смолкват. Готови са за акция. И нормално енигма с БКБ и Black Hole. Защо да не смокнеш. Даже антимейджа с Butterfly и той иска. И да, Disperser ще е next item за него. Я да видим. Яторо, здравей. Оу, право праща иллюзия. Иска да държат Войда без мана. Тайнито влиза. XM също. Още един хит. Мира обаче. Оу, колко много хилна тука. Black Hole от енигмата и Faceless Void вътре. Трябва да го изсипят.
Намесва се обаче Shadow Demon, успя да го спаси. Avalanche, перфектния момент, а то Royal. Леле, какъв вакуум от Халапса. Уаро започва да ги чисти, то антимейдж няма на да блинка отне. Holy shit, Халапса тук с иллюзиите, които направи от лова в репликата, ги размаза. И трима на двама останали, Zinkyuto обаче с дабл кил. Уаро ще го преследва до последно. Трипл кил за Уаро, монстър кил за него и само XM остава. Дайте му го утре кила някакво. Не, тук правим убийство, не си тръгва. Не си тръгваш. И утре кил наистина за Уаро. Тук колко много направи тая лова в реплика. Леле, мале, не казвай наистина на никого. Да, минус 5 има от Extreme Gaming. А представяте ли си Войда да беше успял да си пусне хроното или да беше мръднал просто във файта? Мисъл, той... Вау! Вау! Та, газ на Октарин Кора за тая енигма, че... Да. MC Style Darkseer. Guardian Griffs са толкова много хил на тоя лайан, че... Да, Рошан е респаунал и време е Team Spirit да се насочат към него. Доста по-смели са сега Team Spirit. Не използваха хроното и това означава, че... Мога да си бият отново на лешрака, няма какво да му чакаш някакви кулдауни. Лов репликата бързичко зарежда, 100 секунди не е кой знае какво. Но Extreme Gaming, Black Hole, още 40 секунди, това ти е на 170 секунди Black Hole. Така че има. Има още. Антимейджи обаче почва да хитва доста сериозно. И все пак лов репликата право щупи зъбите. Остана без мана, няма блинк аут, няма нищо, така че... А то блинк фрагмент не може да ти е на 25 секунди и речардж тайма. Това е наказуемо със закон. Как му оставиха тир двойка? Ей така, out of nowhere. Иначе, Faceless Boy да сега е с Aegis. Не го дадоха на Лешрака, странно. Наистина странно. Леша гласи... Хекс? И Войда току-що завърши мъкъбато си. Да, не искам да съм лош пророк, обаче Extreme Gaming мога да загубят тази игра точно с един тимфайт. Яторо трябва да направи едно хроно и играта приключва. Буквално приключва. Енигмата, ако умре и няма Black Hole, се може и да не байбаква. Useless. Буквално useless. Антимейджа обаче вече е започнал да работи на топ лейна. Това е може би царя на Rad Gaming-а, Антимейджа. Буквално. Тайното гласи Guardian Griffs. Това да си направиш Guardian Griffs на 80-та минута, не знам колко стойност има вече този айтем, ама... Все си мисля, че... Early mid game, тоя айтем е мръсният топ. Буквално мръсният топ. Нали, винаги хила е добре дошъл. Защото, да, това ти хилва за колко е? 350 хилт и 200 мана. Това е свръх много. Наистина, това е свръх много. Особено във файта, дето се вика, това са магия и половина. Та, смолкат сега и двата отбора. Буквално играта в центъра, пускат я Торо напред заради Aegis-а. Той е... Леле, тука... О, той се локна! О, не, той се локна, бе, брат! Той се локна. Бе, махат и негативните бъфове, ама само на героя, който го е ползвал. В смисъл, който го е билднал. Не на... Не е AOE това, той е ефект. Той, ако беше AOE, бият ти Global Silence, цъкаш Griffs, опа, няма Silence. Това ще да е твърде щупено.
Да правим убийства, импакта му върху тази игра определено не се усеща толкова силно, колкото миналата, като го играха офлейн. И тук е много хубав арт от Spirit. Виждат всичко. Всичко буквално. Анти-меджа май се насочва за тир 2. Ле, той след 1000 гол. Той тук къмитва анти-меджа направо за диспърсър. Директно си взима диспърсър анти-меджа. Няма да чака, няма да пази байбак. Но пак да кажа, наистина играта може да приключи точно с един единствен тимфайт. И то в полза на Team Spirit. Ако убият анти-мейджа, те са аут, нямат деймидж. И точно това е нещо, което не ми харесва за Extreme Gaming. Че имат един анти-мейдж, който им е всичко. Нали, деца вика, ти майка, ти баща. И ако умре този анти-мейдж, са в кофите. Как ще дефендват? Буквално как дефендват? А пък тук имат и Лешрак, който налива деймидж, имат и Faceless Void, който налива деймидж. Лов репликата също помага доста. Да, диспърсъра е готов. Аз съм обърнал на байбак статуси. 2000 голд трябва на анти-мейджа. Той сега ще дигне 25-ти левел. Предполагам, че ще дигне минус 50 секунди на мана войда. И мана войда ще е на... Колко идва сега? На 20 секунди мисля, че да. На 20 на секунди. Опа, мидъл. Ядоро къмитва 20 секунди. Aegis XM вече е делитнат. Тя тир тройка. Остана 700-600 HP, анти-мейджа, праща иллюзийки, продължава да ратва. Яторото обаче се връща базата. А тази Wisdom руна ще чекне ли анти-мейджа? Няма такива намерения, fuck it, не му трябва. Лешрак е с хекс. И сега знаят, че Faceless Void не е с отбора си. И точно това е момента, в който Extreme Gaming трябва да се възползва да си бият Zinkio. Zinkio направо е дед. Дали обаче... Не. И форстафа не го спаси. Тук джема е на земята. Защо не отреагираха тук с анти-мейджа? Ястора ще пробва да канекне към това файт. Анти-мейджа изобщо не го притеснява. Двама вече умряха от неговия тим. Анти-мейджа наистина... Не, аз тук да оправя криповете. И сега Ятора се връща в това файт. Да, няма Aegis, но има Хроно, има БКБ и тук е време да ги приключи. Анти-мейджа сам не мисля, че мога да направи каквото и да е. Буквално. Може да вземе Wisdom Runata, сега ще да има 25 лео. Може да ни спами мана войда, ама. Ето затова не съм и най-големия фен на анти-мейджа. Виж го. Има 500 крипа и буквално този герой... Ако го локдаунът умира. И това може и да не е много трудно. В смисъл, имат Third Spike, имат Hex, имат още един Hex от Лешрака. Отделно имат и Хроно. И да, загубиха вече мидъл тир тройката си. Оу, анти-мейджа. 3, 2, 1, не, колапс влиза. Оу, какъв перфектен вакуум. Ето го за това Хроно, което ви говоря. Анти-мейджа няма байбак. Мис, стън. И минус анти-мейдж. Team Spirit Boys, 90 секунди без анти-мейдж за Extreme Gaming. DY deleted. Буквално. Хекс и направо влиза към него. Уаро, няма какво да го бави. Dire is kicking the bejesus out of Radiant's middle barracks. Та, Ракс се заминава. Не, тук единствено ето мога да полкнат малко, ама наистина е много малко. И сега просто ще умрат Extreme Gaming. Докато не респауне анти-мейджата не мога да направят нищо. Extreme Gaming мога да се бият единствено, когато няма Хроно. И пак не е сигурно. Нали? Или другия вариант е енигмата да скочи, да набие Бати 5-мен Black Hole-а с пуснато БКБ и анти-мейджа. Веднага трябва да се насочи към Лешрака, понеже той е героя с най-много мана пул. Буквално да го пресуши и да му набие Войда.
14 каза за Team Spirit. За момента нещата вървят доста добре за тях. Да, ма ще правим и трета. Окей, смокват и двата отбора. Рошана е ъп. Тук има Refresher Shard. Faceless Void, ако се докопа до този Refresher Shard, тук говорим за две хронота и направо аут. Енигмата сега в момента, в който умре, с изхъбен Black Hole, it's over. Та, пускат иллюзии към Warrow. Иска да му попнат бъкъбъто на този лешрак. Ако му попнат бъкъбъто, иллюзиите на антимеджи ще могат да му дрейнат маната. Така че по-скоро да следим него. Един Primal Beast. Леле, как толкова смело тръгваш да се качваш, брат? Това чак е обидно. Вау, Тед. О, Яторто е с Amplified Damage. Търсят антимейджа. Един Хроно. О, на ръба успя да го хване. О, Блекло от енигмата. Къде е демиджа? Хекс от сега е антимейджа. Може ли то антимейдж да се измъкне? Не, антимейджа е аут. И тук нещата просто приключват. Минус 3-ма, минус 4-ма за Extreme Gaming. Just call it, boys, да. Zinkyuто го колва. И отиваме да гледаме трета игра. Едно на едно, boys. Extreme Gaming vs. Team Spirit. Let's go. Let's go.